Това е, може би, най-хубавия празник, който празнуваме, раждането на нашия Господ. И разбира се, другият такъв, почти толкова хубав, е Неговото възкресение, победата над смъртта. Нещо много красиво и това, което ни дава смисъл и надежда. И разбира се, това, което ще размишляваме и ще четем, е върху разказа или разказа за раждането на Исус Христос. Въпреки че има няколко разказа, ще прочетем от Матея. Това е една класическа история, която е изключително вдъхновяваща. Така че искам да ви помоля да си отворим нашите Библии на Евангелието според Матей, 2 глава. Може би е добре да прочетем малко от по-рано, от първата от 18 стих и след това втората от 1 до 15 стихове. А рождението на Исус Христос стана така. Това е 1 глава, 18 стих и надолу. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, преди да се бяха съединили, тя се оказа бременна от Святия Дух. А мъжът и Йосиф, понеже беше праведен, а пък не искаше да я изложи, намисли да я напусне тайно. Но когато намисли това, ето ангел от Господа му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не бой се да вземеш жена си Мария, защото заченатото в нея е от Святия Дух. Тя ще роди син, когото ще наречеш Исус, защото той е, който ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: ето девицата ще зачне и ще роди син и ще го нарекат Емануил, което значи Бог с нас. И така Йосиф, като стана от сън, направи както му заповяда ангелът от Господа и взе жена си. Но не я познаваше, докато тя роди първородния си син и го нарече Исус. А когато се роди Исус във Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Иерусалим и казаха: къде е юдейският цар, който се е родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути и цял Иерусалим заедно с него. Затова събра всички главни свещеници и книжници на народа и ги разпитваше къде трябва да се роди Христос. А те му казаха: във Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка. И ти, Витлееме, земе Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моя народ Израил. Тогава Ирод повика тайно мъдреците и внимателно разучи от тях времето, когато се е явила звездата. И като ги изпрати във Витлеем, каза им: идете, разпитайте внимателно за детето. И като го намерите, известете ме, за да ида и аз да му се поклоня. А те като изслушаха царя си, тръгнаха и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря на място, където беше детето. Като видяха звездата, се зарадваха твърде много. И като влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария, паднаха и му се поклониха. И като отвориха съкровищницата си, принесаха му дарове, злато, ливан и смирна. А понеже бяха предупредени от Бога на сън да не се връщат при Ирод, те си отидоха по друг път в своята страна. А след като си отидоха, ето ангел от Господа се явява на сън на Йосиф и казва: стани, вземи детето и майка му и бягай в Египет и остани там, докато ти кажа, защото Ирод ще потърси детето, за да го погуби. И така той стана, взе детето и майка му през нощта и отиде в Египет, където остана до смъртта на Ирод, за да се сбъдне изреченото от Господа чрез пророка, който казва: от Египет повиках сина си. Една много простичка и много красива история. Първото нещо, което ме впечатли и това, за което си мислех през тези дни на това Рождество, на тия празнични дни на Рождество Христово, беше защо едни хора видяха и познаха, а други нищо не разбраха и нищо не видяха. Каква е разликата?
Христос се ражда и сякаш не е предупредил своя народ. Не предупреждава своя народ. Обаче е предупредил едни езичници. Дали наистина е така? Ами не е така. Христос е предупреждавал своя народ векове наред и е продължил да ги предупреждава. Каква е причината обаче да не са разбрали и да не са чули и да не очакват своя Месия? И когато той се ражда, това да е шокиращ факт за тях. Ами мисля си, скъпи приятели, че причината да не видят и да не чуят е, че не са гледали където трябва и не са слушали каквото трябва. Не са гледали вън от себе си и не са гледали нагоре към своя Господ, не са гледали към своя ближен, но са гледали навътре към себе си и единствено себе си. И са търсили единствено своите си удоволствия и своите си работи. И аз искам да ви попитам вас днес. Вие търсите ли Господа, гледате ли към Него или търсите своите си работи? Това е, което питам и себе си. Гледаш ли и търсиш ли Бога или търсиш своите си работи? Ама това бяха религиозни хора. Това беше Божият избран народ, който и хабер си нямаше за това, че Исус Христос се е родил. Точно тия, които бяха най-високопоставени, свещениците, целият Синедрион, цялото духовенство, нямаше понятие, че се е родил Спасителя на света. Но Бог откри това нещо и това е шокиращо. Откри го на едни езичници. И думичката тук за мъдреци, нали, ние пеем мъдреците кани тя от далечната или витлеемската звезда. Тук жена ми ще каже, ти си съчиняваш песните пак. Така е, като забравя една песен, аз си я съчинявам после. Но мъдреците канела тя. Какви мъдреци, бе, приятели? Какви мъдреци, бе, брат момчиле? Магьосниците, маговете кани тя. И под маг се разбира магьосник, астролог. Да, обаче ние тук сме го така хоп загалили, за да не звучи толкова страшно. На гръцки е магои, множествено число на магос. И това означава магьосници. Хора, които са вещи в гадаенето, хора, които питат звездите и звездите им отговарят. И знаете ли какъв е парадокса? Парадокса е, че точно тези хора, които са презрени, които са осъдени, чуха за Христос. Разбраха за Христос. А тия, които са чисти, излъскани, мият се по няколко пъти на ден, като се докоснат до езичник, тръкат се здравата си, протъркват кожата. Умивания след умивания. Даже и не разбраха, когато се е родил Исус Христос. И искам да ви кажа, че това нещо може да се получи и с нас, много светите хора, които много добре познаваме Исус Христос и нищо не познаваме. И се разминаваме с Неговата воля и с Неговото действие в нашия живот. Ако не спрем да гледаме към себе си. Знаете ли, правило ми е впечатление това, че като вляза в асансьора и в асансьора има огледало, първият, който виждам, това съм аз. Бе, как така става? Винаги виждам себе си. Гледам себе си и не забелязвам никого около мен. Това е защото много обичам себе си. Ако аз изглеждам добре, всичко е наред. Другите може да са рошеви, грозни, подпухнали, обаче аз ако съм добре, всичко е окей. Така и с снимките. Забелязвали ли сте как гледате снимки? Има ли ме мен? Нямаме снимката. Има ли ме мен? О, хубаво ли? О, колко лошо съм излязъл. Да скъсваш тази снимка. Да не я показваш. А тази снимка, колко хубаво съм излязъл. Няма значение другите какви маймуни са. Аз обаче съм добре. Може да я качим и да се вижда от всички. Това е защото ние мислим за себе си. Ние обичаме себе си. Слагаме себе си в центъра. Знаете ли, аз съм много щастлив за това, че правя, работя, върша това, което обичам. И работата ми е много интересна. Трудът ми в Господа е много интересен. Защото при мен идват различни хора. Чудесни хора. Обаче, когато дойде при мен човек, той ми говори за себе си. Всички хора ми говорят за себе си. Има различни хора, много интересни.
Някои хора идват и си изплакват сърцето. И аз просто ги слушвам. И когато те си изплачат сърцето, са много щастливи за това, че са споделили с някой своята болка. Нищо не съм казал, което може да звучи невероятно. Тук там някоя дума съм прокарал, обаче тези хора са искали някой да ги чуе, което е чудесно. И аз съм за това, да изслушам. И тук искам да ви провокирам вас, скъпи приятели. Вие, когато се срещнете с някой, чувате ли го какво ви казва? Или искате да излеете вашата кофа върху другия и да говорите, и да говорите, и да говорите? И отиваме на следващата категория хора, които идват и говорят. И споделят някакъв проблем. И искат да чуят съвет. И когато си споделят проблема, искат да чуят моето мнение. И аз им казвам моето мнение, разбира се. И някои си отиват много ядосани, защото не им харесва моето мнение, а други, озадачени, може и да направят това, което съм ги посъветвал. Не, че, разбира се, моят съвет е най-великия, но понякога в областите, в които имам опит, мога да дам някой добър съвет. И има други хора, които приказват и приказват и приказват и приказват и повтарят едно и също, и повтарят едно и също. И могат да приказват едно денонощие, защото те просто искат да приказват. С такива хора ми е много трудно, защото те не искат нито да чуят някакъв съвет, нито искат да си излеят сърцето, просто приказват и искат някой да ги слуша и да приказват и да приказват и да приказват. Така че, както е сладко и хубаво, така и е трудно. Обаче, какво искам да ви кажа с това нещо? Искам да ви кажа, че някои хора харесват моята позиция и искат да им се чува гласа. Даже искат да проповядват. Има напън да се качи някой тук и да каже и да се слуша неговия глас. Обаче, скъпи приятели, преди да се чуе гласът ви, преди да сте потърсени за съвет, има една проста истина. Трябва да вдигнем погледа от себе си, от собствения си проблем и да се поинтересуваме от проблема на ближния. Това е началото на едно истинско служение. Да чуеш какво има да ти каже твоя ближен, да чуеш неговия проблем, да се научиш да слушаш. И тогава можеш да чуеш. Ако чуваш само своите нужди и ако издигаш само себе си и се занимаваш само с себе си, не можеш да чуеш нищо друго, освен своите собствени проблеми, които ще те затиснат. Дай проблемите си на Господа. И мисля, че тук има един много такъв важен ключ. Ние няма да чуем Бога, ако не му позволим да ни говори. Ако не му позволим да ни каже това, което има да ни каже. Ако сме твърде заети със себе си, няма да чуем нищо друго, освен себе си. Затова тия хора се разминаха. Защото не искаха да чуят нищо друго, освен своите си интереси, своите планове, своята религия, своята система, която бяха обикнали повече от Бога и не искаха да чуят нищо друго. И бяха шокирани, когато се роди Христос. И чуйте какво се казва. Ирод, като чу, че Христос се е родил, или Израилевият цар се е родил, смути се. Той се смути. И се смути заедно с него целият Израил се смути, целият Иерусалим се смути. Защо се смутихте, бе, хора? Защо не се радвате? И знаете ли, аз ще ви кажа, че тия хора бяха по-честни от нас. Ние сега се радваме. Много се радваме, че Исус Христос се е родил. Ма знаем ли какво се случи, като се роди Христос? Едни от размишленията ми тези празници или тези празнични дни беше, че Христос се снижи, унижи. Той се отказа от всичко и взе човешка плът. Облече човешка плът. И се смири и стана слуга. И стана послушен. И стана послушен до смърт. Извървя стълбицата до-долу. От всичко се отказва. Изпразни себе си от своето съзнание, всемогъщество и се облече в ограничение. Това е едното. И ние тук виждаме едно бебе, малко бебе. Слабо, ограничено.
Радваме се, че някой е загубил нещо, загубил е славата си. Разбираме ли? Каква радост е това? Радваме се, че той загуби всичко. За радост ли е това? Радваме се, защото ние спечелихме, нали? Ние се радваме от наша гледна точка. Аз печеля. Спечелих! Спечелих вечен живот. А какво му костваше на него? Радваме ли се, когато ние губим за него нещо? От любов. И другото нещо, което е много важно и много шокиращо тук е, че това бебе, което се роди безпомощно или зависимо, всъщност никак не е безпомощно и никак не е зависимо. Това бебе се роди с една много силна претенция. Това бебе се роди с претенцията за абсолютна власт. Той се роди цар. Той не се роди слуга. Да, той се роди като слуга, но се роди като цар. И тази истина смути Ирод, защото Христос идваше да му отнеме царството. Христос е най-страшната конкуренция в нашия живот. И искам с това да ви предизвикам, скъпи приятели. Знаете ли какво значи Рождество Христово? Рождество Христово означава, че идва един цар, който иска да те конкурира. Той иска да измести теб от престола. Той иска цялата власт. Пеем тук, че му предаваме всичко. Истината ли казваме или сме лъжци? Предавам ли му всичко аз на него? Или го заблуждавам? Не мога да го заблуждавам. Той идва и ме конкурира. Това малко бебе дойде с една голяма претенция. Да вземе властта на целия свят и да управлява. Готов ли си да му предадеш властта? Готов ли си да му дадеш своя живот? Знаете ли, ние живеем в един век, в който мразим да бъдем зависими. Ние не обичаме никой да ни управлява. Никой да ни казва какво да правим и кое е редно и кое не е. Ние мразим тия неща. Понякога не си го признаваме, понякога си го признаваме. В момента има един тежък конфликт между Франция и между Турция. Знаете ли за този конфликт? Защото французите приемат един закон, който много дразни Турция. И Турция е много ядосана и заплашва Франция. Заплашва ги с много тежки думи, че ще ги отреже от всичките икономически взаимоотношения. Преди това Турция подскачаше срещу Израел. И си казах горко на тези турци. Не знаят какво правят. И знаете ли защо Турция подскача толкова силно? Защото Турция има втората по големина и по сила армия в света. Турците се чувстват силни, много силни. Чувстват се независими и искат да поставят условия. Обаче, отговора на Франция е много сдържан и много мек, или не мек, ами много тих. Защото знаят една проста истина. Че няма независима Турция. Турция е много зависима от инвестициите на Франция, от инвестициите на всички околни страни, от законите на Европейската общност. Ако Турция отреже Франция и отреже още някой, ще загуби инвестиции, ще загуби работни места и нейната силна армия няма да има какво да яде. И това знаете ли какво говори? Говори, че ние сме изключително много обвързани, ние сме зависими. Ние сме зависими, страшно много зависими. И не искаме да си го признаем. И най-мразим като хора да зависим от Бога. И се питам защо? Защо ние не обичаме да зависим от Бога? Защо воюваме с Него? Защо се смущаваме, когато Бог каже, аз искам да управлявам твоя живот? Аз съм дошъл да бъда твоя цар. Искам да те управлявам. Защото моето управление носи живот. Зависимостта от мене носи свобода и живот. Зависимостта от греха носи смърт.
Вижте каква интересна истина. Като сме зависими от Бога, ставаме свободни. Зависимостта от Бога носи свобода. Зависимостта от всичко друго носи робство. И така Христос се роди, за да бъде цар. И виждаме тук войната между Ирод и между Христос. Ирод губи войната, защото Христос е истинският цар. И той ще управлява. И знаете ли какво се случи? Понеже Христос се смири и се покори на своя Отец до край. Затова и Неговия Отец го превъзвиши и го постави по-високо от всички. Му даде име, което е над всяко друго име. И всяко коляно ще се преклони пред Исус Христос и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Господ. Амин. Съгласни ли сте? Ще, не ще. Защото Исус Христос е цар. Но Той ни кани сега ние доброволно да го следваме. Защото Неговия план за нашия живот е съвършенният план. Аз много пъти се дразня, когато Бог разваля моите планове. И това е защото има маловерие в мен. Когато Бог разваля твоите планове, това е защото Той иска да ти даде по-добър план. Неговия план е съвършен. Няма по-добър план. Затова ни кани да вървим в Неговия път и да имаме Неговия план. При няколко дена се срещнахме група приятели, пастири, и на края на това събиране, когато вече си тръгвахме, дойде един приятел. И започна да охка и да пъшка. Как едва успях да се отскубна от тая работа и ето сега дойдох най-накрая. И пъшка охка от тая работа и пъшка колко му тежи, колко е зает, колко не може да прави това или онова. И аз му казах: брате, що не се откажеш от тая работа? Намери си една друга работа, по-хубава, в която не си толкова зависим. И той ми каза: не се отказвам аз от тая работа. Къде друга да ще изкарам толкова пари? Викам: защо, брат, не се отказваш от тая работа? Тя те прави зависим. Толкова пари имам тая работа. Мога да си разпределям времето както искам. Така ли? Нещо не мога да ти повярвам. Защото всъщност разпределяш времето си така, както ти кажат парите. И си казвам: защо? Ние сме склонни да зависим от една работа и тя да ни управлява. Защо сме склонни? Защото виждаме ползата от това нещо. Виждаме каква огромна полза има да изкараш повече пари. Парите са голям стимул, защото ти дават власт и разни други неща. А защо не виждаме ползата от това да бъдем зависими от Исус Христос? Не знам защо, защото сме ослепели. Ползата да бъдеш зависим от Исус Христос е повече от пари. Защото Исус Христос има всичките пари на тая земя. Съгласни ли сте? Той има всичкото здраве. За какво си ти пари, като няма здраве? Ти си сипеш здравето и след това отиваш да си харчиш парите, за да си върнеш здравето. Загубиш своя мир и после ще търсиш къде да даваш пари, за да имаш мир. Няма мир за нечестивия, казва Словото. Но когато ти си зависим от Бога, има мир, има сигурност, има наслада, има богатство, което е неизмеримо. Понеже Бог притежава цялата земя. И Той, който се грижи за теб. И Той, който ти дава сила да спечелиш богатство. Когато го няма Бог там, изкарваш пари и знаете ли какво става? Слагаш ги в джоба, а той се оказва скъсан. Скъсан бил джоба. Много пари слагаш вътре и се не стигат. И повече искаш да изкараш. И дупката на джоба става по-голяма. А когато си с Господа и коричка хляб те прави щастлив. И 5 лева те правят богат. Даже и 2 лева могат да те направят богат. Защото имаш мир.
Защото имаш наслада от това, че си с Господа. Той е, който изцелява всичките ти болести и прощава всичките ти грехове. Той е, който ни дава мир. Той е, който ни прави силни и учи ръцете ни да воюват и да запълват лък. Той е, който ни прави повече от победители. Той е, който ни издига, когато ние се смиряваме. И когато ние спрем да гледаме към себе си, а към Него, тогава виждаме Неговото могъщество. И тогава имаме състрадателно сърце. И може да чуем ближния, какво казва и какво го боли. И да го превържем. И накрая в тази история, с това нещо ще завърша, виждаме още една проста истина. Мъдреците, когато излязоха от присъствието на царя, отново видяха звездата. И звездата ги заведе при Христос. И тогава се казва, че след като му се поклониха и му принесоха дарове, предупредени от Бога, си отидоха по друг път. И тогава ни се казва, че и Йосиф беше предупреден на сън и взе детето и отиде в Египет. И цялата тая картина ни говори, че когато ние вършим Божията воля, когато ние следваме Господа, нищо не може да ни повреди. Съгласни ли сте? Ако аз следвам Бога, нищо не може да ме повреди. И аз ще следвам Бога, и ти ще следваш Бога, докато изпълниш това, за което Той те изпратил на тая земя. Защото Бог ме пази. Защото Господ бди над своите. Знаете ли, това може да звучи така малко еретично, защото някой ще каже, ами всичките трудности, които ми се случват и ме връхлитат, какво да кажа за всичките проблеми и за всичките врагове, които ме обикалят понякога? Ами, какво да ви кажа? Ще ви кажа, че всичките тези трудности и всичките тези врагове само съдействат за това да бъде изпълнена Божията воля в моя живот. И те работят за мен. Защото самия Павел също казва, всичко работи за доброто на тези, които любят Бога. Съгласни ли сте? Ако сте съгласни, обърнете се към вашия ближен и му кажете, всичко работи за мен, който обичам Бога. Сега му кажете, всичко работи за теб и за твоя полза, ако обичаш Бога. Така че, няма сила, която може да ни повреди. И ако се случва нещо в нашия живот, то не е вън от контрола на Бога. И ако има някоя трудност, тази трудност идва за да произведе нещо в нас. За да израснем и за да достигнем до зрялост. И да извършим това, което Бог иска от нас. Така че, ако ние следваме Господа, Неговата протекция е върху нас. Неговото благословение, Неговата сигурност, Неговия мир. Защото и псалмиста каза, приготвяш трапеза в присъствието на неприятелите ми. Благост и милост ще ме следват през всичките дни на моя живот и аз ще живея завинаги в дома Господен. Чашата ми се прелива. Малко ги размених стиховете, обаче вие ще ги коригирате сега, като ги издекламирате, понеже доктора ме гледа много строго и внимателно. Усмихнато ли? Добре, докторе. Трябва да си махнеш яката, защото под яката нищо не се... Студено ли ти е, докторе? Студено ми е. Виж, не може всеки да е млад като мен и да не му е студено. Мандичев даже се е завил с одялце. Добре. Скъпи приятели, Рождество Христово е прекрасен празник. Той е чудесен, но иска да ни научи на нещо. Даже не на едно, а на много неща. Първото нещо е, че човек е най-щастлив, когато отдаде себе си за Господа.
отдаде живота си на Господа, тогава го печели. Човек е истински щастлив, когато позволи Христос да го измести от престола и му позволи Той да седне и да управлява. И не само да си го приказваме така, но да го приложим в живота си. Когато спрем да гледаме само към себе си и да дърпаме само към себе си. Но когато отдадем себе си за ближния. Тогава Божият мир пази сърцата ни. Тогава Бог приготвя трапеза в присъствието на неприятелите ни. Тогава Бог примирява с нас и неприятелите ни, когато нашите пътища са угодни на Него. Тогава няма сила, която може да ни навреди. Защото самия Господ ни пази. Дори и да ни убият, ние печелим живота си. Защото ние имаме вечен живот. Амин. Така че честито Рождество Христово, скъпи приятели, и приемете царя на царете да бъде ваш цар и мой цар, наш цар, и той да управлява нашия живот. И тогава да се обърнем и да видим какви чудеса той прави и ще продължава да прави в нашата страна. И нашата църква ще завладее портите на неприятеля. Амин. И не само нашата, неговата църква, всички църкви в София ще спечелят и ще видим спасението на нашия град и на нашата България. Бихте ли си изправили да се молим? Отче святи, халелуя! Благославяме Твоето име, Отче, и Ти благодарим за този прекрасен празник, в който Ти идваш да се възцариш. Ти идваш да седнеш на престола и да заявиш на цялата земя, че печелиш, че спасяваш тези, които обичаш. Като отдаде своя живот и седна отдясно на славата. И така цялата власт е в Твоите ръце. Господи, ние предаваме тая сутрин нашия живот и управлението на нашия живот в Твоята ръка. Като искаме Ти да бъдеш цар. Да управляваш нашите емоции, да управляваш нашите мисли, да управляваш нашите желания. Сърцето ни да бъде пълно с Твоя Святи Дух и да извира от нас истински живот, да извират от нас Твоите дела, Твоите думи и Твоя живот. Благославяме Те, покланяме Ти се и отново благодарим за тая невероятна жертва. И Те моля, нека когато празнуваме, да имаме един истински празник, в който обичаме горещо, обичаме ближния, обичаме нашия Господ. И така пръскаме Твоя аромат. В името на Исус Христос се молим за това. Амин.